Тези три балона, кой най-вероятно да бъде спукан? Много е вероятно индексите в момента да са в балон. Много е вероятно златото и среброто, които са страшно актуални последните месеци, също да се намират в някаква форма на балонизиране. Ние в момента сме изключително осторожни. Някои от тези три балона, за които говоря аз в момента, да гръмне. Ъгъла на графиките, вие сами виждате, че той направо се качва като асансьор, което абсолютно не е нормално и не би трябвало да има такова рязко покачване. Едни корекции от порядъка на 5-10% са абсолютно здравословни за всеки пазар. А те в момента не се случват. Маразя да питам кристалното кълбо и да правя някакви тежки прогнози. Аз мисля, че понеже фондовия пазар е много лесно управляем в момента, там по-скоро една корекция от 5-7-8% би била нормална, което не е спукване на балон. Може би ще видим това първо. Една по-сериозна тежка корекция. За среброто по-не е, защото среброто все пак е ценен метал, който се използва в промишлеността. Там си има константа на търсене, има си други правила, които влияят върху него. Златото за една година да се покачи от 3000, вече сме почти на 4000. За мен това е абсолютно ненормално и има страшно много спекула тук. И аз мисля, че без да е никаква препоръка, там първо ще видим драматизми.